Добър ден, казвам се Юрий Велев, главен готвач съм на Метро България, Cash & Carry и шеф на Метро Академия. В момента очакваме следващия участник в поредицата Звездите готвят с Метро, Иван Матев. Надявам се с него да сготвим нещо интересно, най-вече да се забавляваме и надявам се да става и за ядене. Добър ден! Добър ден, здравей, добре дошъл. Здрасти, много ми е приятно, Иван съм аз. Приятно ми, Юри съм аз. И аз съм шеф ма на себе си. Е, най-добре, този път ще бъда шеф и на мен. Ти ще ми казваш с какво ти помагам. Добре, защото да айде си бъдем двамата шефове. Добре, айде, ще ти викаме шеф. Тия неща. Договорили се. Договорили се. А така, какво ще сготвим? Сега едно теленце, мисля. Комбинираме го с аспержи, с чесънче, с охти умалителни неща. Добре, нещо такова. Морков. По-сериозно. Да, по-сериозно с морков. И отделно една салата с артишок. Добре. Домати, чери, за къмтелешкото беше... Пюре. Пюренце, да. Картофено пюренце с млечице вътре. Тия неща ще го измислим. Ще направим с масълце, да. Масълце или работим масло. Заедно. Добре. Да, масълце и масло. Да. Добре, ще сложим и двете. Добре, аз предлагам да отидем да напазаруваме, после като се върнем тук, обличам те. Аз си имам списък. Да, как бе списък? И ти кажеш, обличаш. Обличам те така като мене и ще сме шефове. Добре, в действие. Добре, ще си направим селфи после. Окей. Айде. Колега, продуктите са дошли. Това е прекрасно. Предлагам да разтовариме кошниците. Лимони, бекони, салвия, моркови, аншоа прекрасна, артишок страхотен, картофи, изумителни, чери домати, бели аспержи и гвозде в програмата, аржентинско. Провежда от породата Black Angus. И така. Добре. Ами ако искаш първо да сложим нещата, да се варят... Картофите. На здраве. Нека готвенето започне сега. No. Значи аз ти предлагам да не прекалиме с шпиковане, защото това е уникално месо. То така? Няма толкова нужда от такива... Добре, ще го шпиковаме за цвят тогава. Да, леко. На 2-3 места, т.е. поведнъж... Значи ако правиме такъв телешки бут тогава или може. Шол, да. Пу, но това е бон филе, което има страхотни качества. И... Да не ги прецакаме. Хубаво е да му усетиш истинския вкус. Истината е в настроението. Верно. Като имаш добро настроение... На здраве отново тогава. Thank you.
когато трябва да се представиш, не си френски възпитаник, готвач. О, да. Когато трябва да се представиш като френски готвач, така. Значи трябва да изглеждаш по един френски начин. Нагаряш една коркова тапа леко, и получаваш невероятен грим. Не е ли горещо? Уляла! Vive la France, vive la civilisation! Че сме готови с основното. По-доброто основно. Чесново пюре с олио лимон. И лимон. И сол, разбира се. И така заливаме. Хубаво да има и по артишока. Това е нещо страхотно. Нареждаме аншоата така. Или да и се виждат коремчета. Ето салвията. Ето. Така. За мен беше чест. За мен още по-чест. Колега, не знам, да те гушна ли, само едно ръко стискаме, достатъчно ли е? Ето. Супер си. Хайде да сядаме.